И какво става, хора? Днес ще правим food eating в столен период, като ще ви покажа само част от рецептите си. Защо? Защото за всяко хранене имам поне още 2-3 рецепти, няма как да ям всеки ден едно и също, разнообразявам се, но като макроси и като калории всичко е едно към едно. Така, това е абсолютно всичко, което ще ни трябва за първото хранене. И сега най-вероятно някой ще ми пита: добре брат, за какво имаш оризов гриз и ориз в едно хранене? Вчера баба ми имаше рожден ден и не успя да си изям въглехидрата от последното хранене. Изярах се само месото и не искам да уествам храна, затова ще го включа в закуската. Започваме с 50 грама овес. Слагаме 60 грама оризов гриз. Ще използвам 1 към 5 вода, т.е. около 500 мл. Добре, така е добре мисля. Още малко ще сложа. Малко подсладител. Може да разбъркате и с лъжица. Аз предпочитам да бъркам с бъркалка за кафе. Аз кафе не пия, останала ми от преди, не знам защо. Както и да е, бъркаме. И това го оставяме в микроволновата за около 2-3 минути. 4 минути минаха, изкарваме го. Виждате как отгоре още е течен, само че отдолу е вече сгъстен. Така, бъркаме го. Това като цяло е една от най-досадните части, защото пада голямо бъркане. Отдолу е доста гъсто и просто трябва да смесим водата, която беше останала отгоре с оттайката отдолу. И пари, бе, брат. Добре, разбръкахме го. Сега го оставяме за още около 2 минути да постегне в микроволновата и след това ще ви покажа какво правим. Изкарахме го от микроволновата. Виждате как е доста по-гъсто. Слагам една дозичка протеин. Слагам му ориза от вчера. И пак бъркам. Така, това го оставяме на страна. Отделно в друга купичка си слагаме една доза от друг протеин. Слагаме съвсем малко вода в купичката. Стига толкова. И пак като бавно развива ще бъркаме. И сега тази гъста смес от протеинчето просто я изливаме върху закуската ни. И вече на който му е кеф може да завърши с фъстъчно масло. Аз ще сложа 20 грама. Това е финалният резултат. Не изглежда много добре, но наистина е брутално на вкус. Време е за второ хранене и то се състои от, познайте, Basic Stuff Motherfucker. Тук имаме просто 220 грама пилешко и 150 грама ориз в сурово състояние, сварене около 400 грама, I guess, something like that. Терияки без калории. Ориза съм си го направил безсолен. Много е добре, човек. Брат, това е буквално най-вкусното месо на света. Просто трябва да знаеш как си го приготвиш. Вече в продължение на 4-5 години, всеки божи ден, сега сигурно има изключения, но в продължение на 4-5 години натискам здраво пилешко. Знам как да си го правя, вкусно ми е, крехко ми става. Много хора се оплакват, сухо било, гадно било, безвкусно било. Човекто е брутално месо, не мога да разбера какъв е проблема. Ще го ям до края на живота сигурно, скандално е. Стига да съм се обяснявал да ходим да блъскаме малко. Let's see how you do under pressure. Oh, yeah. I've been wanting this shit forever. I've been in the field with whatever they throw at me. Brush it off, pick myself up, moving on to the better. Okay. Hey. Yeah.
Ain't no errors, baby, it's a new era. I wake up early feeling rich like I'm Kesha. I get to the paper, boy. Extra, extra. Fuck with me, you know that I got it. Come with me, let's take a trip to the islands. We up on the jet, we'll do more than just fly on it. Stand on that hill, you gon' die on it. Boom, boom. Baby, I'm not one of them, you should try on it. Miss me with all that, I'm on it and next. Fuck this up, I send you back to your ex. But good luck with that, this is big as it gets. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. Give him a name to remember. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever. Yeah. Oh shit, they don't let me shoot a whole clip. Firepower in this coalition. We just turned the field into a demolition. It was desolate, but I had premonition. I was training for war, every exhibition, every extra mission, every enemy listening. Get off my dick, I got bad intentions. Make it right every wrong, and I'm back with a vengeance. I show you the ropes. Peace in my town, I can show you the coast. Up in the shots if they wanted to smoke. If you know, then you know. Suited up, bitch, my whole team do the same. Don't you forget who created the game. Ready for war, I was born with grenades. The trenches where soldiers are made. Let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. Give him a name to remember. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever. Let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. Give him a name to remember. Hey, let's see how you do under pressure. Let's see how you do under pressure. A moment can live on forever. Време е за хранене номер 3. Ще бъде също като номер 2. Човек направо си изкърти гръбна, не знам какво става. Но добре влезна тази тренировка. Дезерт. Let's go, baby. И така, хора, време е да спакнем инсулина преди пето хранене, при четвърто хранене. И тук сме с кой си тя, брат? Никой. Тук сме с Мишо. И тук имаме 1 million Kinder Buenos. Let's go, baby. Сега ще направим един протеинов шейк само с Kinder Bueno-та. Човек, Мишо, Да. брат, никога не съм си представил, че правя такива работи на 21. Често ти казвам. Много съм горд със себе. Какво правиш, бе? Много против стана, брат. Представя сега да е гадно. То 100% ще е гадно. Макар че някакво се обърка, това е само захар. И протеин. 2 кг захар. Колко е това идея? 2 кг захар са ти... Това цяло може да сметнем, ама смет съм толкова просто, че... Брат, дървените лъжици са гейм ченджер.
нещо няма да се изпи, нали знаеш? Тъй като... Брат, той е горчиво, бе. Дали бе? А? Сприча за Мелиса брендера. Да. Знаеш кое ще е интересно? Дали ще заспа след това нещо? Що пък не? Ти директно ще си нокаут, между другото. Да. За толкова карпс. Ме ти обещавам утре, че ще ходиш нормално на туалетна. Това не мога да ти го гарантирам, брат. Май е готово. Аз обичам предизвикателства. Не, добре. Мале да изглежда... Добре. Не съм добре. Тейст чек. Вално, човек, тук що изпихме целия шейк. То с малумник Мишо не е снимал. Аз му казах да сложи камерата адекватно, да я постави, той не я е снимал. Аз направих всичко, ти се бъркаш. Ти си бавно развиваш се, брат. Шейка свърши. Аз съм в фулд кома, човек, буквално спайк. Шугар спайк, дори род човек, аз знам какво говоря, чут ли си? Като нагърмян съм, Часът е 1:00, изкъпах се, освежих се малко, пинах малко ензимчета за храносмиване. Просто нямам думи, не знам защо се вързах на идеята и на къла на Мишо. Съжалявам ли? Ами често казвам, ако бяхме снимали клипа, можеше и да не съжалявам, защото стана доста инсейн. Но има хора просто с ограничени възможности. Общо взето, клипа не беше сниман. 3000 калории плюс от шоколад, от захар. И депресия, това е. Ева, Мишо, благодаря ти. Уникален. Ще ти изям. Мяу. Четвърто хранене, абсолютно същото като второ и трето, 220 грама пилешко с малко рис, около 150 грама сурово състояние. Вместо шейка, четвъртото ми хранене е рибка с оризче и пето хранене пак риба с ориз или пиле с ориз, няма значение. За съжаление се прецакахме. Колкото и малоумно да завърши клипа, надявам се да ви е харесал. Искам да благодаря на тези, които са останали до края, въпреки малоумния клип. Благодаря ви. Оценявам го. Обичам ви. Добре, човек. Какъв е шансът телефона ми да бъде, когато ще я казвам най-важното в целия клип, най-същественото? Peace, motherfuckers.